И да, хора, ето го почна евента. Да нафанем нещо. Както казах, евент, когато има хора и Митака е на линия. Или Крис. Те са онерите. Да. Просто реших да снимам. Да видим какво ще стане. И да чакаме са. Ето го моя Ender Chest. Няма нищо вътре в него. Само бакуци. Добре, айде де. Ще се върна като почне евент.